Там е кенефа. Тук е голямата камара с капини, където ти казах. Къде това трябва да се изчисти. Тук има една шипка. Там долу има 1, 2, 3 дървета. Там 4, 5. Сега влизаме в къщата да видим какво става. Най-интересното. Така. Няма ток. Айде да видим сега какво става тук. Така, влизаш, има коридорче с 3 стаи. Първата стая, най-голямата е тая в дясно. Като влезеш, в нея какво има? Прозорец, мивка. Тук до лап, където са си държали вилиците, лъжиците. Тук имаше един креват. А пък тук са някакви, пак имаше лъжици, вилици по тях, ама аз всичко изчистих. Тук е мястото, където е почнало да гние дюшемето. То се вижда как има мухъл, тук до стената. Това трябва да видя да го оправя, дали ще го замажа, дали ще сложа пясък, не знам. Водата съм я пуснал. Къде има вода. Мръсният канал отива някъде навънка от къщата. Не съм сигурен на къде върви. Така. Копчета от Нанче стара времето за пускане на ток, въртящи. Така, продължаваме с другата стая. Виртуална разходка 2023. Това е може би най-хубавата стая на първи етаж, защото е сухо, всичко е здраво по земята. Тук на моите приятели мишките съм сложил подаръчета. 1, 2, 3, ама никой не е изял като гледам. Така, вратата е дървена. Отваря се, затваря се нормално. Така, отиваме в третата стая. Тя е най-малката от всичките. Тук е нещо като склад. Тук съм оставил 1, 2, 3 маси. Някакъв съндък. Тук има 2 малки стола. Тук има 4 дървени стола. Хладилник. Ютия. Тия макари глупости. Тук съм разглобил няколко легла вече. Значи 2 пружини и това малкото 3. Те стоят тук, нали? Тук има складовото място. Тук е бетон, няма никакъв мухъл долу. Сега ще се качим на горния етаж. За да се качиш на горния етаж, отваряш това нещо. Така. Има стълбички и се качваме нагоре. Така. Това общо взето представлява горния етаж. Пак има коридор. Има 4 стаи. Тук не съм разчистил още. Тия са нови, затова съм ги оставил. Чисто нова аша. Това червеното не знам какво е. Има едно огледало, едно стъкло, което ще ползва може би за първи етаж. Тук мишките са работили обаче. Да, сложил съм им яко отрова, ама са били вътре и са работили. Тук един съндък. Това искаха да го вземат циганите веднага, като го видях. Това им беше топ. Нали, казах им, не става, това ще седи тук. Така. После другата стая, най-малката пак, я направихме на склад. Има съндъци от Анче стара времето. Къде е? СССР. Тук още един е СССР. Това са някакви военни, нали, съндъци, не знам какви са. Тук няма затваряне, проветрява се така. И тук имам приятелите мишоците са направили дупчици, ето една. Има още няколко. Така. Тук има още една стая, тук въобще не е чистено, защото много багажери. Къде са един криват. Тук има детски криват. Гледка. Има масичка, която е здрава. И 2 стола. Сега в другата стая да видим. Последната
последната стая е склад общо взето. От тук не дадах на циганите да си вземат каквото искат. Пак има легло, пак има дюшек и много стари дрехи. Просто много купчина дрехи. И тук гледам, нали, навън вече към пътя. Горе към тавана се върви през това нещо. Аз се качих вчера. Има пак няколко съндъка, някаква керамида има и мръсоти общо взето, черно. Забравих да покажа гледката от терасата. От тук разтоварваме багажа най-бързо. Къде? Това е.